На това видео ще ви запозная с начина за работа с турбодекодер HO92 BMW E серия. Турбодекодера представлява ключ с плаващи кодове в него. С първото колело се дава напрежение ляво-дясно, с средното колело се подсигурява достъп до кодовете и се затваря достъпа до кодовете, и с задното колело се извършва импресия или помпане. Зануляването на инструмента става последния начин. Средното колело се дърпа назад, задното наляво, докато спре. Това спиране съвпада с стоп точката и линията, самата линия на задно колело. През дупките нежно се стига до под плуващия код, който се избутва в максимално висока позиция. Този инструмент е зановен. Ще видите как става на следващата брава, която ще отворя. Една брава ще отворя, на следващата ще го занова. Така, пиновете са издигнати и изравнени. Затваряме средното колело, задно колело надясно и слагаме BMW E серия, независимо от модела и годината. Тестер ключ за установяване на състоянието на бравата, както и на посоката на ориентация. Имам стоп на червената точка или линейка на металното перо ми е точно на капачката. В противен случай е доста далеч от капачката. Така. След като съм видял стоп точката, гледам червената точка на пластмасовата глава, сочи надясно, следователно ето тази ориентираща точка трябва да сочи надясно също. Това да е прибрано. Хващаме го в средата, държиме го за средното колело с нежни движения, влизаме в ключалката, отваряме средното колело. BMW само единствено ляво напрежение, помпане до край, връщане на задното колело надясно и разклащане ляво-дясно. Само единствено ляво напрежение, помпане до край, връщане и разклащане. Това са стъпките за BMW. В един момент тръгва, стоите в завъртяно положение, помпате до край, просто с задното колело, както сте в навъртяно положение, и нежно разклащате по посока на перото самата брава, за да подравните шифъра хубаво, или посоката на разклащане, ако това ми е турбодекодер и е завъртян, трябва да е такава. Такава не се брои, не работи, само така. Проверката съответно на другата страна трябва да работи нежно и в двете посоки, да отваря и да затваря. Излизането от ключалката става при завъртяно колело наляво до край, средното колело го хващаме, нагоре-надолу движим инструмента и бутаме в същевременно, докато щракне и сме сигурни, че се е прибрало максимално напред средното колело. Връщаме на задното колело и излизаме. Четенето на бравата става тук, отворено средно, задно наляво и вече по дълбочината на самите пинове се ориентирате за шифъра на самата брава. От включалка към запалване, ако шифър е един и същ, няма да има проблеми, с малко игра в задното колело, без напрежение, просто в един момент тръгва, понеже е същия код. Това от мен. Благодаря за вниманието.